Топ Рентакар – национална компания за автомобили под наем. Резервирай онлайн, бързо, лесно и изгодно на toprentacar.bg. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мартин Гергов и в днешната ми тема ще ви разкажем за това как може да си прекарате абсолютно приятно, приказно тук някъде в югоизточните Родопи. Намираме се в близост, в непосредствена близост до град Ивайловград, само на около 5 км от града. И това е едно място, което е познато като Атеренският мост. Това е един много стар мост. Повече за него ще научите в Google, но като цяло той е строен по времето на Османската империя. Преди време пътят до тук не беше асфалтиран, сега вече е асфалтиран. Лесно проходим. И разбира се, ние нямаше как да не се възползваме с Opel Mokka, но не електрическият вариант, понеже тук в района няма електрически станции, а е хубаво да направят поне една в града, за да може и хората с електрически автомобили също да се възползват от тези красиви места. И ние така наехме автомобил от Top Rent-A-Car. Доста пообиколихме из Ивайловградските местности, за да видим къде най-много ще ни хареса. Искахме да си опънем палатка, да седнем, но времето беше дъждовно, сега вече изгря малко слънчице. И така попаднахме тук на Атеренският мост. Гледките са наистина невероятни, приказни гледки. Ето, вижте какво представлява всъщност всичко през нашият обектив. Виждате едни огромни зелени дървета, въпреки че вече сме в началото на есента. Тук малко по малко есента е започнала да се усеща, но съвсем по малко. А сега ще ви пренесем на нашата маса, на която сме седнали да си пием по едно късно следобедно кафенце и оттам ще ви разкажем още повече за това невероятно кътче. Ако се чудите къде да изпиете първото си кафе за деня и се намирате тук в района на Ивайловград или пък вечер да пиете по биричка преди да се е стъмнил, а може и на лунна светлина, заповядайте тук на Атеренският мост. Както виждате, в момента няма много хора, всъщност сме само ние двамата, по пътя засякохме двама човека. Така че местенцето е спокойно и ако искате да релаксирате и душата ви да препуска в облаците, просто вземете си нещо за пиване, две столчета, една сгъваема масичка, вашият любим човек. Паркирайте колата си тук горе на паркингът и се отдайте на тази приказна красота. Вие какво ще кажете нещо по темата? По темата, това е едно местенце, на което аз не съм била. Замете с микрофона, че вие така по обичате да говорите. Аз говоря в такова време, Википедия смисъл такъв, то се лечи по челата, жълтата преса. Етап си правя, ама да така изглеждам най-вероятно, не всявам толкова респект като нея. Щото си дърдоря, който ми дори пък не ми и дреме. Вие сте наред. Този мост е много хубав. До сега не бяхме идвали тук, въпреки че редовно обикаляме този район, защото ни е един от любимите. Направихме си мини-ваканция
Беше много приятно. Все още имаме още малко време. Но, но много трудно го открихме. В смисъл, не че не знаем къде е. В последния момент се сетихме за него. Значи първо ходихме, първо, понеже днешния ден го бяхме отделили да излезем някъде на палатка. Да. Обаче, сутринта започна така да духа вятър, излезнаха ни облаци и си казахме първо да ходим на меандрите на Бяла река. Отидахме на меандрите на Бяла река. Където вече сме били. Където вече сме били, само че ние сме били в начало, в края на март месец. Март ли беше или април? Март. Края на март. Тогава беше така доста разделено. Сега, понеже вече е и началото на есента, някакси място там не ни хареса и си казахме, дай да отидем някъде другаде. Къде? Решихме да отидем на едно местенце, което така е направено за отдих и почивка с голяма табела на малко след стената на язовир Ивайловград. И отидохме там, решихме там да отидем си и разпънем палатката. Отидохме, имаше разни такива парзалки, нали, детски беседки, нали, всичко, навеси, точно. Обаче няма как се забием палатката. Мъчехме, таковахме, гледахме, нали, за да мога да хванем невероятната гледка и си казахме, не, няма да е тук. И вече почти се бяхме отказали. Почти се бяхме отказали. Заваля дъжд. И тръгнахме към, аз се сетих за Атеренския мост, когато бях идвал преди години с велосипед. Тогава пътя беше без асфалт и ме наваля един много як дъжд на връщане. Бях ходил до крепостта Лютица с новото си колело и както го пазех, цялото стана в кал, веригата му падна и така нататък. Не беше готино, готино беше. Но не беше подходящо за пътуване с автомобил. С велосипед. И с велосипед, и с автомобил, да. Но един от бившите заместник кметове на община Ивайловград, бай Георги от село Ламбух, понеже с нощи бяхме в Ламбух, ми каза, че вече е асфалтиран път. И ние решихме да проверим. И така, докато се капеше дъжд, си казахме, дай да видим дали наистина има асфалт. И докато дойде, малко по малко дъждът спря, пътя се оказа асфалтиран, а гледката, както виждате, невероятна. Ние продължаваме да си пием нашето кафенце. Късно следобедно кафенце, вече колко е часа? Ми към 4 сигурно. Към 4 часа следобед. Много бихме искали наистина да останем тук, да си разпънем палатката. Ето тук, където се намираме. Но, за съжаление, мястото не го позволява. Смисъл такъв, че нашата палатка е голяма, триместна. Тук, както виждате, има и това е коритото на реката, където се намираме, която в момента е пресъхнала. Но пък е невероятно, е така както ви казах, просто качвате се на личния си автомобил или пък взимате автомобил под наем, както ние сме взели от Top Rent a Car. Взимате се две столчета, една масичка, нещо за пиване, нещо лекичко за хапване, ако искате. И се изкарвате страхотен следобяд. Точно така. Може да си направите тук снимки, да се надишите на чист въздух и оттам нататък просто пълен релакс. И разбира се, ще се зарядите с нови сили за предстоящата работна седмица, а то си е работна година и тук там е някоя почивка. Така че, отдайте се на хубав релакс тук, в покрайнините на град Ивайловград.